Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Започваме по традиция с футболните вести от страната. В първата си контрола от зимата подготовка днес на национална спортна база Спорт Палас край Варна, отборът на Черно море победи Созопол с 2 на 1, като направи пълен обрат, след като губеше на полувремето с 0 на 1. Победението за моряците бяха дело на Педро Елженио и Валентин Йосков. Следва подробности. Отборът на Черно море започна 2016 година с победа, след като в първата си контрола от зимата подготовка надигра Созопол с 2 на 1. Заради студеното време проверката се игра на изкуствения терен на национална спортна база Спорт Палас край Варна пред около 200 от най-верните привърженици на варненци. Гостите можеха да стигнат първи до гол още в 10-та минута, когато оцелиха грилата след центриране от пряк свободен удар. В ответната атака футболист номер 1 на Варна за 2015 година Матиас Корьор бе изведен сам срещу вратаря, но пропусна. Последваха удари на Райков и Расим, които бяха отразени от стража на гостите. 20-та минута Созопол поведе в резултата с гол на Шерденов, който бе най-съобразителен при едно разбъркане в наказателното поле. До края на полувремето двата тима пропуснаха по още едно положение за гол, като дошлият на проби словенски халф Аней Ловричич получи жълт картон. След почивката в игра за моряците се появи почти нов състав, който пропиля няколко възможности чрез Расим, Петков и Йосков. Логичното се случи в 64-та минута, когато Педро Елженио изравни след топовен шут от 25 метра. В 74-та Расим изпълни отлично пряк свободен удар, но след рикошет топката срещна гредата. Точка на спора в полза на домакините в 78-та минута сложи юношата Йосков след техничен изстрел. Ето и как коментира контролата за телевизия Черно море наставникът на варненци Никола Спасов. Като цяло съм доволен. Времето е неприятно, но терена е добър, въпреки че е изкуствен. Аз мисля, че всички футболисти, които взеха участие, се раздаваха максимално. Аз мисля, че за етапа, в който се намираме, всички са в добро състояние за момента, в който се намират. Какво да ви кажа, през първото полувреме хората, които влезнаха в игра, като че ли така по-лежерно, така с голямо самочувствие, малко подцениха контролата и така не изглеждахме толкова добре. Вече през втората част мисля, че хората, които влезнаха, се представиха на по-добро ниво, по-концентриран и с по-голямо, може би, желание. Въпреки че аз в двете полувремена така бях разделил отбора, опитах се да направя два равностойни състава, по 9 човека да изиграят по 45 минути. И с оглед по начина, по който се изигра срещата през първото и през второто по време, съм доволен. Доволен съм като цяло определено. Имаше така доста... Имахме пропуски в защита и в двете по времена, през второто по-малко. Нали, допуснахме през първото по време и гол. Но и в крайна сметка през първата част играха повече от новите футболисти, които тега не са в кой знае какъв синхрон с отбора. Играхме с трима в защита, което също беше ново за новите футболисти. Така че в крайна сметка беше полезно. Срещата беше полезна като тренировка, като раздаване и като натоварване. Полезно ли беше да прецените качеството на Ловричич и продължава ли пробния период? Ми за сега ще продължи. Честно, не ме впечатли кой знае колко, но стара се научително, но не е в добро състояние физическо. Което означава, че му давате все още шанс. Да. Кога съм очаквал Марко Лок да се върне? Ами следващата седмица в сряда или четвъртък. А какво е състоянието на Даня Георгиев и на Георги Левченска генерал? Всички са здрави, просто превантивни мерки, да исках да ги запазя от изкуствения терен. Футболисти в добро състояние, работиха в фитнеса сутринта и Бакария е добро състояние. Нямаме проблеми с контузени за мое щастие, просто исках да ги запазя. Жоро и Дани и Бакари. Първо искам да благодаря на домакините за въпреки изключително студеното време, за добрите условия. Доволен съм от контролната среща. Нормално е в момента отборите тичаме повече, наблягаме на повече физическа подготовка и от тук нататък от понеделник започваме да изчистваме някои от нещата. Радващото е, че се противопоставихме на един от отборите, за мен е в топ 6 на България.
Млад отбор сме, видяхте и вие, млади момчета. Първото поредение беше едно много хубаво полувреме за нас, така играхме по-мъжки. Второто поредие, нормално влязаха момчета 98 година родени, където се получи лек срив, но една полезна контрола за нашия отбор. Две години след като напусна Ботев Пловдив, Тодор Неделев се завърна. Завръщането му е струвало 40% по-ниска заплата. Бях си казал, че един ден ще се върна, като си тръгвах, и отново завърнах се, което съм много щастлив. И от тук нататък предстои усилена работа. Неделев е провел разговор с наставника на клуба Николай Костов. Контрактът му е със срок до края на месец юни. С неговия трансфер зимната селекция в Ботев Пловдив приключва. Ами да, аз имах разговори с него. Каза ми, че ще се радва да работим заедно. Аз също ще се радвам. И от утре вече, като се присъединя, ще работим заедно. За момента съм си до лятото тук. По-нататък може да има преговори. За сега нямах нищо. Предстои новото попълнение да отпътува за подготвителния лагер на отбора в Анталия. Да очакват не да правят чудеса, но се надявам така, каквото правих преди да замина за Германия, сега да го правя още по-добре. Няма по-хубаво нещо да почне втория полузон с дербито на Пловдив. Ще бъде интересно. Ще се радвам, че отново ще участвам в дербито. Преди да замина за Германия, за две години и половина в Ботев Пловдив Неделев записа 71 мача с 19 гола. Преминаваме към баскетбола. В една от най-интересните срещи от 16-тия кръг на Националната баскетболна лига при мъжете. Варненският Черноморе Порт прият има на Ямбол в зала Христо Борисов. Още по темата. Отборът на Черноморе Порт Варна победи драматично състава на Ямбол с 92-88 среща от 16-тия кръг при мъжете в Националната баскетболна лига. Доборец игра в зала Христо Борисов в морската столица, като моряците започнаха по-добре среща и на почивката вече вориха уберително с 9 точки 55-46. След това постепенно гости се активизираха и бяха близко до обрат, но в крайна сметка преклониха глава пред домакините. Най-резултатен за варенци с 22 точки бе сръбския център Никола Марович. 19 добави Николай Стоянов, а 17 Светослав Цонков. За гости с 36 попадения се отличи Бочка. С успеха си, макар и временно, възпитаниците на треньора Спас Натов се изкачиха на четвърто място времето класиране с актив от 9 победи и 7 загуби. Лукойл Академик постигна 15-та си победа в Националната баскетболна лига, след като спечели гостуването си на Черноморец в Бургас с 82-62 точки. Така шампионът продължава да е еднолично лидер в класирането с само една допусната загуба. Най-резултатен за гостите бе Доналд Тейлър с 22 точки, а 18 добави Димитър Димитров. Нов силен матч и дабл-дабл за Желко Шакич, който завърши с 16 точки и 14 борби. За Черноморец 22 точки, 6 борби и 5 асистенции записа Константин Коев. В осмина финален двобой от турнира за купата на страната по хандбал при мъжете очаквано носителят на трофея Локомотив Варна започна защитата на титлата си с убедителна победа 29-14 като гост на Пирин Гоце Делчев. В осмина финален двобой от турнира за купата на страната по хандбал при мъжете очаквано носителят на трофея Варненския Локомотив започна защитата на титлата си с убедителна победа. Железничарите разгромиха като гости Пирин Гоце Делчев с категоричното 29-14. Още на полувремето варенци взеха комфортен аванс от 7 попадения 12-5, въпреки многобройните кадрови проблеми, тъй като те пътуваха само за Благоевград с 10 полеви играча и един вратар. Специално зад предаването таймаут наставникът на Локомотив Никола Карастоянов заяви, че е доволен от победата и сега очаква интересен сблъсък с съгражданите си от Спартак Варна на четвърфиналите, обаче утре соколите преди това трябва да елиминират и Академик Пловдив, тъй като ги срещат в осми на финален двубой от напреварата за купата. Волейбол. В 10-тия кръг на висшата ни волейболна лига при мъжете отборът на Черноморе Баска Варна буквално разгроми състава на Изгрев Ялбаница с 3-0 гейма и отново излезе начало във временното класиране. Повече в тренировка, отколкото в матч се превърна първият двубой на Черноморе Баск след паузата в първенството във висшата волейболна лига при мъжете. Жертва на устремилите се към промоция в елита Баски стана тимът на Изгрев Ялбаница, който не успя да премине кота 15 по спечелени точки в нито един от трите гейма в двубоя, който продължи малко повече от час. В отделните части възпитаниците на Юли Топанков се наложиха с 25-15, 25-10 и 25-14 за радост на феновете в зала Христо Борисов.
По този начин варненци се изстреляха на върха в класирането, изпреварвайки основния си конкурент в битката за Суперлигата Славия. Белите имат нелеката задача да си върнат първото място в гостуването на коравия тим на Дунав Русе, който пък е съперник на Черноморе Баск в турнира за Купата на България. В момента русенци заемат четвъртата позиция във вторият ни ешелон и не застрашават фаворитите за първото място.